Лятна изложба, наречена Новите открития, разкопките на Варненския археологически музей през последните години, може да бъде видяна в музея. Експозицията показва основните археологически обекти, където варненските археолози правят редовни разкопки всяка година. Изложбата тази година е малко по-особена. Ако я сравним с предишни години временните изложби на Варненския музей, този път решихме да представим най-интересните ни находки от обекти, които сме проучвали през последните 5-6 години. Някои от тези обекти се проучват всяка година, както например обекта Раннохристиянски манастир в местността Джанавара, също така крепостта Кастрици, крепостта Петричкале и така нататък, докато други обекти са спасителни, т.е. правили сме спасителни разкопки в резерват Одесус и в новоустановения резерват, археологически резерват Варненски халколитен некропол. Така че има доста интересни находки за всеки, който се интересува от древната история, археология на град Варна. Любителите на древната култура могат да видят и други находки от разкопките в откритата лятна изложба. В тази витрина, която е до нас, представяме най-интересните неща от два обекта, от Джанавара, както и от ранохристиянската църква в местността Боровец, която се намира недалеч от Джанавара всъщност. Тъй като двата обекта са от един и същ хронологически период и като тематика са сходни, ранохристиянски паметници, затова и материалите събрахме материалите в една витрина. Изложбата остава в археологическия музей до 30 септември.